Co, pomocie? Ty znasz słowa? Orientować się. Skoro ty też podskazał. Wydaje się, to umieram miejsce, prosy, ужасно. Аз съм мъртъв. И тук. Умрях преди 3 дни и до тогава пътувах към рая. Кръка ме боли и причината за това не знае. Приживе, бях чувства бързия да се призная. Винаги съм бил честен и съм обирал калая. По пътя се разминах с 3 ангели хобо. Явно тук са толерантни към гадното гейско лого. Преди 3 часа подминах на бела с надпис 1 километър сте в офиса на Свети Петър. И ето стигнах вратата пред мен отпред. Явно точно това са имали прикрит в Стария Завет. Всъщност не е лошо интериора даже викат. Явно декораторът си знае работата. Критъчна драма, в антрето нищо като параван. Умален макет на райския комплекс като роман. А в центъра на стаята на трон Свети Петър. Настанил се гледаме и се чеше като балкон. Добър ден, притеснено поздравих и поклоних се, защото ти си трябва все пак в света сетих се. Аз не знаех, че вие сте съществуваща персона. Доста тъпо се изказах, погледнах пича на трона. Момче, няма време за глупости, тъй че бързо да видим за рая или за ара си първо. И ако искаш края, не очаквай аплодисменти, зале тук и попълни съответните документи. Разговорът явно не започна добре, но насочих се към писалището с трепещи ръце. Трябваше да се попълня частотата на смъртта, цвята очите, егене и разни други неща. След като изписах място аз няколко химикала, предоставих документите на старата кала и пред очите ми изникнаха спомени от бала на абитурентите. Точно като попълних документите. Явно и в рая е същата бюрокрация. Отметнах на майтап, но не последва реакция. И логично, след толкова разправи смъртъвци, светецът бе останал без хумор и сливици. Пишеш много грозно. Възмути се искрено той. Това или а не Притесних се от нелепостта на тези събития, май ще се горя в ада при дяволите с копитата. Здравейте, аз съм мъртъв и живея от отвъдното. Гладно е потухва, но ми е решено повърнато. Кой простак би си позволил да драйва тука баща? Така, след като разбрахме, че си неграмотен, да пристъпим към анкетата за днеска си мистотен. За това, ако харесат ми отговорите ти, ще получиш като бонус готватско ренде и ножици. Това е прекрасно, нещо като промоция. Възкликнах аз свобода от свежа емоция. Свети Петър въздъхна и някак доста отекчено извади свита хартия от чекмеджето до него. Въпрос първи, какво мислиш за хайлайфа? Имаш ли помисли скрити към тях и тяхната май? Всъщност да, отбелязах Полигенова всъщност. Бих желал да разпоря и всяка нейна густа вътрешност да скрия и заровя, да я хвана и отровя, но не трябваше точно тъй да отговоря, но повярвайте ми, видели фасовен стария, просто набива по тялото ми някаква уртикария. Се говорим наясно във време за Тейгари на Полигенова е тясно, ако искаш да знаеш, ще пее доста добре. А тя спречи мъкъла, въпрос номер 2. Притеснено погледнах и кимнах, какво да направя, то явно тук е така. Това си беше авария, но втория въпрос да бъде по-годен, че лично ми се оди вадата ми шега, чак съм боден. Не тук за Фейсбук и социалната мрежа. Ми всъщност доста отрицателно и да отбележи. Освен това направо ми се повдига от Майнкрафт, който го е измислил да не остане без крак. Това преня чашата, развика се бясно светеца. Ти си пърналеш пак, и вас не молеца, отивай пава, ано тема, махай ми се от очите, сам се го изпростих, цяла вече ще ти чукат тялолите. Нервната реакция на този светия провокирахме желанието да го пребия и някакъв гняв запаза по моите мъртвешки вени. Как може светите да са такива градени? Деца, отговорих на злобата му със злоба. Какво като си светец, бе? Мислиш, че аз не мога, какви са тия въпроси за интернета, бе шматка? Ти какъв си? Някакъв тъп пендел от акта. Полигенова не бе добре, явно си го и другите светцини имат толкова съдърстенство. Освен това, да го тука и Мария Илиева също графа устата пратята и Софи Маринова. Ебал съм му изходения корумпиран рай Петко. Кой те сложи тука корумпирана подметко? Щом ще е така, ти пожелавам песен хит. Аз си пиеш от тука и ставам отново жив. Защото съм маси пича. Гаден. Или пък не чакайте.